отбор. В същото време чисто. Дълга топка. Към Рафаел Енрике. Той успя да се пребори. Енрике в наказателното поле вече. И нова добра намеса на Асен Георгиев. Уф, успя да надделее. След това напредна. И веднага с едно докосване. Обаче е на път да спечели един отборството. Малко не му достигна. Контратака на ЦСКА. Енрике. Каранга. Обладява Каранголди. 1-0 за ЦСКА. Рафаел Енрике добре се измъкна. Пуска авантаж на дядо. Енрике продължава със своя рейд. Беше блокиран. Спусна момента да подаде. Веселин Марчев. За пореден път помага на Пламен Крумов в дясно. Вижда, че инспекция в състава на домакините предстои да разберем. Бързо към останалите изпълнители. Не можаха му колективците да задържат топката в центъра на терена. Контратака за червените няма да става като даването към Ферен. Лично мнение. Рафаел Енрике подхлъзна се. Топката е върна. ЦСКА можеше да води с 2-0 вече. Тодоров, Енрике. Той напред влиза на скорост в наказателното поле. Енрике връща успоредно на гол и атака на смърфовете. Дино Мартинович връща топката назад. Притиснат беше Пламен Крумов пред угрозата да загуби топката. Предпочете да я избие с глава извън терена. Георгиев задържа Каранга. Връща назад към Рафаел Енрике. Той беше повален на тревата. Закъснява посягане на Веселин Марчев и нарушение в полза на ЦСКА. Отново нарушение.